Не е за вярване, но един от любимите ми фестивали, Джобен фестивал, тази година навършва 20. Пораснал е. И е станало неусетно, защото имам чувството, че много скоро беше, когато говорихме за предишното му издание, за по-предишното и за по-по-предишното, но времето върви. Тази годишното юбилейно издание всъщност е свързано и с други юбилеи, да, които са част от програмата. И сега от юбилей към юбилей, така Свето, е, твоя е думата. То тук малко има объркване, нали? 20-то издание, нали? Понеже ние го провеждаме два пъти годишно и така, че за 10 години успяхме да изпълним петилетката. Така е. 20, да. Един вид от едно минало време, да. Петилетката за 3 години. За 3 години, да. Е. И затова става малко по някой път объркване, нали? Питахаме даже тези дни, навършвате 11 години, как станаха 20 издания. Така че бързо летат нещата и се опитва всъщност да не изпускаме влака и да продължаваме да го правим всяка пролет и есен. Идеята на Джобен фестивал е да не е толкова насочен да представиш най-великия си продукт, а да се презентираш себе си като артист, като човек, който твори в това време, в тази среда и да ни споделиш какво продължаваш да правиш, така че да намериш съмишленици или пък да получиш обратна връзка, ако някъде идеята ти се е пропукала или пък нещо имаш нужда от съвет по някакъв начин. Така че това е за мен ценното и мисля, че това се получава. Нали? Отстоявате го, да. Факт е. Какво ще има в програмата на 20-тия фестивал? О, супер! Това е любимия ми въпрос, да. Ами имам, нали, освен трите юбилея, това, което е Даровете на влъхвите на Иван Абаджиев. Защото там също има юбилей от 10 години от прожекцията. Точно, 10 години от първата прожекция. Те участваха преди 10 години и така искаме да отбележим заедно този юбилей, нали, при нас. Да се случи прожекцията му и заедно да си поговорим какво се случи за тези години. Вторият така голям юбилей е на професор Мони Венков. И за първи път напускаме границите на Ателие Пластелин и ще се пренесем в Съюза на композиторите. И се струва и събитието. Да. Вие си имате едно постоянно място, нека сега да превземете и нови. Така е, така е. Нека да помогнем и да бъдем, нали, да бъдем с човека, който почти във всяко издание успява и участва заедно с нас. Така че един от хората, почти които организираме фестивала. В неделя ще имаме една много интересна инсталация в Мазетата на Лъчезара Аврамова. Така че хората, които дойдат утре вечер, ще се така насладят на това нещо. Имаме международни участия от Литва, както и българския филм, които са паралелни филми за украинските бежанци в Литва, както и в България. Така може да проследиме една и съща тема в различните и гледни точки. Вторият филм е на Галя Тодорова, който се казва Буня. Много интересни са и двата филма, ги гледах. Като първият е с премиера за България, сега първа се субтитрира, така че мисля, че ще е доста интересен за публиката. И друг път съм те питал, но сигурно всяко ново издание добавя нови впечатления от публиката. Коя е вашата публика? Нашата публика е хората, които харесват изкуство. Хора, които не харесват масовото изкуство, искат да видят нещо, което е по-близо до човека и да има лично отношение към него. Когато правим нашите събития, всъщност големината на Ателие Пластелин е толкова, че всъщност няма я тази огромна стена, четвъртата завеса, така, няма отстояние между зрител. Да. Почти винаги заедно след всяко представление или след всеки фестивал, ние оставаме известно време и си разговаряме с зрителите. Така че повечето от тях вече си стават наши редовни зрители и следят нашата програма на ателието. Така че всъщност зрителя е наш приятел. Нали? Това се опитваме да създадем още един приятелски кръг, който да ни помага във времената, която, примерно както беше в ковидните времена, всъщност именно на тези хора постоянно продължаваха да идват и някакси оцеляхме в тежките времена. Нали? Нека тези времена завинаги да са останали зад вас и зад всички ни, разбира се. На добър час и на това издание да имате много приятели, още много приятели. Този фестивал си остава един от интересните, любопитните, несравнимите върху картата на София. И си мисля, че
и Рецепта за култура е сред неговите приятели, абсолютно, което пък ме кара да съм радостен. Вие сте едни от най-първите хора, които така подкрепиха фестивала ни медийно и сме страшно благодарни за тази, за тази подкрепа и че всяка година следим заедно програмата и имаме така възможността да си комуникираме.